Porque às noites eles esquecem bem que vamos up quando Left 4 Dead, já o gajo da Left 4 Dead ainda ouve, eu disse para eles, o gajo. Isso que não sei nem onde é chute. Não, se faz uma coisa chute. Oh, shit! Tupi bugutsi. Chute, me chamasse de um doce de um zuca. Oh, vamos ver! Esse cara é tupi bugutsi. Иран на мрачния карнавал, дед карнавал. На... О, шет! Трепете джокитата и плюещите и бомбящите и димящите. Не знам имената на английски, че се ми кажеш. Играта ми е на български. Явно защото стима ми е на български. Но... Право да не е идеален, както виждате. Просто е покук. Ох! Не пукнеш ли? Не пукнеш ли? Но кажа на тъм като хората. Оу! Оу! Факт! Факт! Аре, пукни бе, бекук! А, влезнаха хора, бе. Но сега бяхме само от ебалата. Аз съм си лоби лидер, ако лепне. Ако лепне и издуха от спата. Понеже съм лоби лидер, няма никакъв лак. Оу, ще... Лате, те сами си ги цепате, правец. Лате, нищо не вършите. Оу, ненужни сте ми. Честно ви кажа. О, бе. Так, къде плюя? Ти ли се изплюя? Кой се изплюя, малко бе? Чао да ми пъсна главичките. Оу, не джей плюа, не джей плюа. Оха. Ей, шит. Налазиха всички тук. А, помагайте му на този човек, ле! Помагайте му. Пате, топич, го насраха. Нямаш ли фърст тайтъл? Боли го, бате! О, бъга. Аре, убийте плюещата, бе, бокуци! Не тука! Много сте прости. Просто... Уникални сте хора, уникални сте. Кво е това? За какво е това? Тук няма ли вода вътре? Аре се движим, бе! Кво ми се чуди там? Кой е черници? Тук е кво става? Така. Аре, бе, следвайте ме, бокуци. Йо, а че то си ли горе, ма? Аре, ела тук, бе. Come here. Той ти бездействаш. А, не, не бездействаш. Боговите, елате! Боговите, бе, бокуци! Елате, забих му един в главата и се свърши с него. Чувай, не помогна, елате.